фраза там. Трябва да се чуе. Oh,
Всеки един от вас, родители, роднини, не, при мен вратите винаги са отворени. Родителите ви искат да по някакъв начин да се потопят в това, което се случва тук. Защото като ви видят, се гордят с мен. Като ви видят на сцена, аз съм сигурен. Да. Нали, като ви видят на сцена е едно, нали, вече е готове продукт. Но докато се получи това нещо. Какво става? Да видят какво е. Еми, всеки е минал някакви часове нещо си и в крайна сметка трябва да се концентрираме след всичките останали конгломерати, ядове, закуски и пътувания, да застанем и да можем да направим това. Радолю, колко неща трябва да изключиме, за да...
няма движение. Като контролирате дишането, това нещо няма да бъде. Не всичко това, което снимахме, ще влезе в видеото, но това е ден на отворените врати. На всеки един от вас, родители, роднини... Не, при мен вратите винаги са отворени. Родителите ви искат да по някакъв начин да се потопят в това, което се случва тук. Защото като ви видят... Ще му се гордят с мен. Като ви видят на сцена, аз съм сигурен. Нали, като ви видят на сцена е едно, нали, вече е готове. Но докато се получи това нещо... Какво става? Да видят какво бъде. Еми, всеки е минал някакви часове нещо си и в крайна сметка трябва да се концентрираме след всичките останали конгломерати, ядове, закуски и пътувания, да застанем и да можем да направим това. Радолю, колко неща трябва да изключиме, за да стане за тези няколко секунди. Сядайте.